и каза, че е излаган от бричка. Това, ако не ми го беше показал, не имаше ти повервам никога. Мале е вълът, че си ги отворил, ти цката работа. Да, вярно е, че има гаранция. Наложи ми се да я използвам още в деня, в който закупих автомобила. Изтрива коментара за филтъра, че се бил разпаднал по-рано, но пък остава другите. Плюс коментари от чисто нови профили. Какъв съм измамник. Значи видеото излиза днеска, а на другия ден има нов регистриран профил и той е недоволен. Случайност! Тогава човека се е регистрирал. А хората, които пишат и които дават на господин Радушев правилна оценка, а на другия ден има нов регистриран профил и той е недоволен. Случайност! Да ти продадат S-класа в България за 50 000 лева на 13 години, с криви гуми и стари свещи и необслужени филтри и после да те обвинят в това, че си правиш пиар на техния гръб, е напълно нормално. Просто казвам истината и показвам какво се случва. Вие си направите изводи. В днешното видео, за да не ви бъде скучно, ще разкажа следните неща. Първо ще разкажа цялата история с Филип. Смятам, че всички заслужават да чуят историята. Как ние внесохме подобна кола от САЩ, това е второто, което ще разкажа. После ще ви разкажа малко повече за самия бизнес с автомобили и защо всъщност търговците много често са такива, каквито ги познаваме. Тези така наречените автоджамбази. Малко повече за този бизнес, тъй като сме правили проучване съвсем скоро. И накрая ще ви споделя как да станете милионер, а ако вече сте, как да станете мултимилионер и тайната за Майбаха. Това ще ви го споделя на края на видеото. Господин Филип Лазаров, през годините съм правил бизнес с хиляди търговци. От над 15 000 контакта, телефонния си указател, за първи път купувам нещо от търговец, който ме унижава така публично. Осъзнавам, че можех да не записвам първото видео. Също така Филип можеше да ми отговори и да не публикува отговор. Но той реши да влезе в тази драма по този начин. Ако беше отговорил, че няма нужда от повече видеа или да изтрия това, което съм пуснал до момента, щях да го направя. Защото за мен ценностите са много важно нещо и наистина не искам да злепоставям някого, а то изглежда така. Към днешна дата имам двама клиента, които не познавам и са се отказали от това да се учат в БОК, моята компания. Единият с думите, че не иска да има нищо общо с компанията, в която участвам аз. Искам да им се извиня, искрено, че не съм оправдал тяхното доверие. Един истински мъж може да каже извинявай. Извинявайте за това. В днешно време честност, смелост и храброст са забравени ценности, които аз се стремя да притежавам и да съхраня в себе си. Филип, аз съм един от първите хора, които лайкват твоите видеа. Не мога да повярвам, че постъпваш толкова безочливо към мен, защото това не е пиар, а публично унижение, което изтърпях. Можете да видите съобщението, което изпратих на Филип от Viber. Там ясно съм написал, че ще направя видео, за да му се извиня. Извинявам се за причиненото неудобство, а не за това, че не съм получил качествено обслужване. Сега съм в нова ситуация, в която трябва да обясня защо съм се извинил. И аз ще го направя специално за вас. За всички тези, които следват канала, тези, които ме харесват, тези, които са негови фенове и не ме харесват. И тъй като човек е най-важно първо да е честен към себе си, и когато той е честен към себе си, може да бъде честен и към другите, и както казват на лъжата краката са къси, аз съм тук за да обясня. Да ти продадат S-класа в България за 50 000 лева на 13 години, с криви гуми и стари свещи, и необслужени филтри и после да те обвинят в това, че си правиш пиар на техния гръб, е напълно нормално. За какво да го споделя? Тук гониме пиари и гледания. Нормално е и да ти кажат, че е обслужена, а тя да не е. И въпреки това, да ти направят видео, в което да те изкарат, че си правиш реклама на техен гръб. Наскоро Филип участва
при Карболски, който аз изключително много уважавам. Много харесвам неговите предавания, макар че рядко имам възможност да ги гледам. Гледайки Карболски, си помислих, че може би Филип е подверен от сервиза, в който обслужва колата си, въпреки че той твърди, че е много близък негов сервиз и там редовно обслужва колите. И респективно те подвели него, той подвел мен. Ще направим едно епизодче, което смятах въобще да не го правя, да не го коментирам. Бях в чужбина, прибрах се и гледам някакъв страшен цирк. Като на всеки монтаж от Българска образователна кибернетика, целта на този монтаж на подкаста беше да покаже само фактите, които доказват некоректното обслужване. Той не целеше да злепостави нито партньорите на Филип, нито него като човек, защото той може да е бил подверен от самия сервис. Беше направено с цел да покаже качеството на обслужване в България. Не беше направен за пиар, който всъщност Филип направи на мой гръб. Цифрите в канала му го доказват. Ясно се вижда, че това е най-гледаното видео в неговия канал за последните 5 месеца. Тук искам да попитам, кой сега е неизвестен Филип? Кой сега прави пиар? Даже и в TikTok, и в Facebook са пуснали видеото, в което ме изкарват мошенник. 5 дни по-късно получавам: здравей, твоите хора не съм сигурен, че са читави. Пращам и клипче, в което моите хора не са читави. Защо? Защото тук имаме спортен филтър Piper Cross, който се прави от специална пяна. Тук е черен филтъра, защото е спортен, така излиза от завода. Но виждаме, че в единия край е дефектирал. Какво се случва? При големите мощните мотори, когато пяната понякога не задържи, се вижда само от единия край как е леко засмукан. Но отгоре се виждат още белите кантове, защото филтъра е нов. Когато се изпере този филтър и се напръска с масло, филтрите няма да бъдат с бели кантове. Каня Филип да купи едни спортни филтри и да ми кара колата 5000 км. Караш както желаеш, за да покаже как после филтърът се е самоизял, как е хлътнал, защото двигателя е голям. Защото аз карам със спортни Cayenne филтри моята 211 5 литров мотор вече 5 години и те изглеждат като нови. И за тези, които все още не са наясно какъв е проблема, ето какво казва моя механик за филтъра. Люто? Да, моля. Пазиш ли ги тези филтри, които са от колата? Кои по-точно? Гадните на снимките? Да, въздушните. Те са на колата още, бе? Нали ти казах, че спринта ще ги смена? Ало, чудесно. Филип твърди, че ги е сменял преди 3000 км. Те дали са тези, които имат лепенки отгоре върху мотора или са го излагали? Може ли да са сменени преди 3000 км? Никакъв шанс. Те са утре да са на 30 000 поне. Не, на повече са сигурно, ама... Те, да, имат ли шанс? Имат ли шанс да се изчистят? Тот, нали са почувстваш, че са филтри? Или ми, по-скоро не. Ако искаш пред тебе, ще пробваме, бе. Айде утре, като дойда, тия кайните дойдоха днеска при да тръгнеш. Да, да. Те се слагат много бързо. Да, защото той ми каза човека, че са му казали, че са ги сменили преди 3000. Освен да са го излъгали. Явно го избаламосва неговия сервис, защото това е абсурд. Еми, или те, или той те лъжи. Да. Как да знаеш? Някой трябва да лъжи някой, но въпросът е, че тия си утре, аз съм сигурен, ти ги вариш от моята кола. 100% единия даже не съм го развил още. Добре. Не, само няма погледнах, аз погледнах през дупката и като го видях, викам, чаеш му, снимам и ще го разгубя. Пробвахме да изчистим филтрите и се оказа, че се разпадат. Не винаги става с изчистване и омасляване, ако са използвани много време, те просто се развалят. Само да разясна. Филтър, обикновен, за кола, при смяна, 8-10 000 км. За Mercedes S-клас, 550, дадения модел, 24 лева двата. Модерен филтър MAN 81 лева и спортен филтър 200 лева. Piper Cross малко по-скъп Cayenne. Иначе казано, това ако не ми го беше показал, нямаше ти повервам никога. Мале ево, че си ги отворил, ти цяката работа, дадох 200 лева за тех и са на, сигурно, нали видя на колко са на 3000 км, бати бокулците, леле мале, не мога повервам. А ги фалиха, вземи си Piper Cross, да не е Cayenne, защото са е нов модел, много хубаво работят. Ба си бокуците, човек. Нищо, твоите хора ти сложат два Cayenne. Си поръчи. Те момчета си разбират твоите, така че знаеш какво да им кажеш, какво да свършат, бро. Е така са нещата в България, бе. Те плащаш си като поп, поръчва си хубави неща и те ти пращат бокуци. И ти слагат. Това ако не ми го беше показал, не имаш ти повервам никога.
Нали си сещаш? Слагайте си филтри и то филтри истински. Реших да проверя в какво състояние са ти въздушните филтри. Ужасно. Погледни за какво става въпрос. Вече се разпада и мотора почва да го засмуква. Другия в същото състояние. Обаче през това време си има и си кара колата, не му пука за филтрите за 24 лева, които не е сменил. Изхвърлих ги и сложих нови. Само да отбележа, не нови китайски филтри за 24 лева. Айде утре, като дойда, тия кайните дойдоха днеска при да тръгнеш. Да. Ти се слагат много бързо. Наистина, аз лично не бих карал S-класа с китайски филтри за 20 лева. Извинявам се, че съм педантичен. От това зависи живота на автомобила. Господин Радушев се извинява. От кога в България да се извиниш е неморално? Когато сте на заведение и ви сервират, според вас редно ли е, ако не сте харесали храната, но ако са ви обслужили добре, да кажете, че се извинявате за това, че сте споделили за коса мавчинията или неопеченото месо? Правя две в едно. За пръв път правя такъв епизод и за последен категорично, пак казвам заради вас, защото тепърва сагата на господин Радушев, тя ще продължи, сега ще изкарат 97 епизода, 87 тиктока, 97 шорта и всичкото там, каквото може. Както виждате, нямам нито едно записано отделно видео за Филип до този момент. След като излезе подкаста, нямаше и да има. Можете да проверите TikTok, Instagram и Facebook Reels. Може да проверите и в YouTube. Хората, които ме следват, разбира се, ако лъжа, ще го напишат в коментарите, че това не е вярно и че сме трили видеа. За тези, които не са запознати, защото доста хора най-вероятно не са запознати, появи се един господин Радушев, купи един автомобил от мене и то личния ми и каза, че е излаган от бричка. Може би вие не знаете, но предното видео от подкаста, това е изрязана част от вътрешната част на подкаста. Да, вярно, първата минута е за Филип, но не е било с цел нито да го зле поставя, нито по някаква причина да го накара да се чувства зле. Как започват нещата? Има обява автомобила, звъни ми го си Радушев един прекрасен ден, каза, здравей, сигурно ме познаваш, казвам, не, не те познавам, ама аз за колата се звъня. Как от толкова много S-класички, 3-4 странички в интернет, оп, точно моята. Не знам за какви страници говори Филип там, 3-4, но аз когато се търсях колата, направих това. Mercedes S500 фейслифта, който е от 2009 година, от 380 до 390 коня, за да излязат само обявите с стария двигател, който е под 400 коня, за да не ми излизат 222, които аз не искам. И избирах 4 по 4 и когато се избира до 150 000 км, всъщност няма страница, ами имаше тогава няколко автомобила. На корекция на търсенето, ако изберем 200 000 км, излизат една, две, три обяви и четвъртата се повтаря два пъти. Нищо лично, но от тези, които излизат в момента, нито една не е с екстрите, които всъщност Филип предлагаше неговата. И затова реших да се обаря на нея. Дори не знаех, че е Филип в първия момент. Ето да речем тази. Тя е много хубава, но нека отидем на снимки отзад. Няма нито една екстра отзад. На мен ми трябва отзад тази кола да се използва за студио. Това не става. Няма и панорама. Нека да отворим тази. За моите нужди. Става ли? Няма нито една екстра. Не става за студио. Нека да отворим и тази. Тук има панорама. Изглежда добре. Тази не са показани нещата отзад, не знам дали става. И тази със сигурност не е актуална, защото още тогава звънях и хората казаха, че чакат да я внесат. Може вече да се е появила. Тук също не мога да преценя. Така че няма точно 5 страници или 3 страници. Има точно 0 обяви в момента в България, които покриват тези изисквания, за които говорим. Ще ви кажа истината защо купих колата от Филип. Купих я, защото самият аз съм голям фен на Филип. От години гледам неговите ревюта. Много е артистичен, много ми харесва и изглеждаше изключително честен. Аз не съмнявам, че ти си сериозен. Ще ти повярвам за какво отказваш. Защото не виждам смисъл да изхвърлям здраво масло от диференциала, сложено преди 5000, за да съм сигурен, че съм го сменил. Аз ще го запиша и ще го вкарам в сервизен. Имам ап такъв сервизен. Да не те ангажирам просто с него да прекъсвам. Извинявай за което. И тъй като тези автомобили, 4x4, дълга база, 5x5 мотор, фейслифт
на много малко километри са изключително рядко срещане. Се изненадах, когато видях обялата, тъй като дълго време търсихме в чужбина такъв автомобил. Обялата беше много примамлива, въпреки че цената беше доста висока. Това беше най-скъпата кола в България от този клас. 50 000 лева за 13-годишна 220 единица. Фейслифтова, нормално е да имаш очаквания. Дори в момента няма 220 единица, която да струва 50 000 лева. И тъй като преди да купя тази кола, аз търсих доста дълго, не можах да повярвам. Колата е на реални километри, получавам Carfax от него, получавам реалните снимки, имала е удар отзад в дясно само, който не е бил голям, ербеците са на местата, това също го проверихме. И си казвам, супер, той разбира много от коли. Той има изключително голяма аудитория, той никога няма да излъжи, защото и той инфлуенсър и знае колко е важно хората да бъдат обслужвани правилно. Още не е видял колата, освен на снимки и на Carfax, но той вече ще я купува и обявил във видео. Вие си направете сметка най-вероятно защо. Не споделих, че идвам да купувам колата ти в мое видео, докато пътувам, така че няма на къде вече. Ще ти дам адрес утре. Стиснахме ръцете, каза ще я взема. Му казах, помисли си ако искаш, преспи го. Не, взимам колата сега, аз не мога. Край, аз видео съм пуснал. Ето и кореспонденцията ми с сервиза и приятел, който се занимава с електроника на автомобили. От деня преди да закупя колата, след като вече сме се видели с Филип и сме ходили да я гледаме в сервиз. Споделянето, че купувам кола, беше от радост, а не защото знаех, че ще имам негативни преживявания с автомобила, който съм закупил лично от него, личният му автомобил. Отново да кажа, че не съм пускал нито едно видео преди да закупя колата. Ето кога закупих колата, ето и първото видео, че ще купувам кола, което излезе. Благодаря, много прав си. Може ли снимки на големия талон, когато ти е удобно? Искам да видя кога е регистрирана в България, ако може, разбира се. Можеш да скриеш всичко друго. Изпращам му, разбира се, целият талон, нямам какво да крия. Иначе казано... Какво ти е големия талон, да ти снимам да ти пращам? Проверил и излезнал абсолютно всичко, той е доволен, прегледал автомобила, всичко е наред. И му казвам, че единственото е ожулен преден лев мигач. И всъщност аз му подарих нов мигач на ръка. Това е недоказуемо, но само ще кажа, че нов мигач Филип не ми е подарявал. Каза ми, че всъщност има бели мигачи за тези коли и когато си боядисах предната броня, защото имаше нужда от пребоядисване на предна и задна броня, не запълних дупките на предната броня, понеже знаех, че има бели мигачи. А с жълтите не ми харесва. Но се оказа, че съм подведен, може би той се объркал, и няма такива бели мигачи за тези S-класи. Има свидетели на това с мигачите, човекът с когото ходих да я купувам от София. Мога ли да те чакам в Paradise Center? Там имам среща до 11. Няма да вдигам по време на среща. Да, ако не вдигам и имаш възможност, направо идвай там, ще те чакам да свършиш. Там ще сме. Аз му ставам вече на човека шофьор, взимам го от неговата среща. С S-класа вече, той си е баровец. Извинявам се на Филип и за това, че съм го накарал да се чувства като мой личен шофьор. Просто го попитах дали е възможно, тъй като в София е доста трудно човек да се организира, да се срещне, да стигне до някъде и да паркира. И тъй като аз бях до място, до Paradise Center, място, където всеки може да дойде, го помолих да дойде. Ако не е искал да дойде, нямаше да дойде. През това време господин Радушев, докато говорим по телефона, най-вероятно ми е изпратил тайната на истинската храна с Ивайло Иванов и храна от село, да пазарувам. Значи он става ми клиент. Изпратих му видеото, защото той прояви истински интерес към нещата, с които се занимава моята компания. Компанията, която помага на хората, говорим за храна, която няма нито пестициди, нито изкуствени торове и е изключително полезна за хората, съдържа всички минерали, при това на съвсем достъпна цена. Ивайло ми е личен приятел, който помага на цяла България да се храни правилно, да се храни здравословно и помага на цяла България да прави правилно земеделие. Вече доста хора правят качествена храна, произвеждат благодарение на него. Какво се случва в сервиза? Отиваме в сервиз Мерцедес, които са негови хора, преглеждат автомобила изцяло около час, може би, и се беше появил един теч отдолу. Попитах човека колко струва ремонта, той каза един семеринг, може би 80 лева таван, с 100-200 лева работа и му казах, окей, ще ти струва 500 лева. Сервизът, в който ходихме, не е специализиран за Мерцедес. Наистина са приятели на мой приятел от Шумен, защото ми ги препоръчаха и отидох там. Те могат да потвърдят,
че DVD-то на колата не работеше и че цената, всъщност, която Филип смъкна, беше заради DVD-то, защото то не работи, а не защото тече семерингата, която като ремонт излезе около 400 лева. Защото течеше от мотора и от кутията едновременно. Далеко сме от 400 лева. Ремонт на DVD на такава кола струва между 600 и 1000 лева, което не е 500 лева, както твърдеше Филип. Който не ми вярва, може да дойде, да се качи в колата и да види, че DVD-то не работи. Чата продължава. Моля за информация, кое кога е правено, ако ти е удобно днес да го имам записано. И аз му пиша, преди 3000 км, в клипчето казвам 2, защото аз карам колата всеки ден, не мога си гледам на колко километра ми седи лището. Проверил съм и съм му написал, преди 3000 км масло и филтри плюс аксесуарен ремък. Преди 5 км с сменени ангренажи, че е там ангренаж, смисъл паразитна... Няма ангренаж на тази кола, тя не е ли бережна? Да, имам предвид ангренаж, паразитен ремък, там който е за климатичите. Тук той може би не знае, все още, че ще разберем, но сервиза ми дадоха повече от стария пистов, а не ангренажен ремък и беше сменен само ремъка, но без ролките, защото се е скъсал и защото така е по-евтино. Нали, все пак ще я продава. В жабката са ти сервизните документи за газовия инжекцион, който той не знаеше за него и изведнъж му се оказа, че има подарък за трибона с 5 години гаранция. Разбира се, че знаех, че колата е на газ. Аз не държа да има газ, защото пък съм правил една друга сметка. Те колегите в началото, като почвах моя бизнес, ми се смееха, че имам газова. Аз тогава не ги разбрах. Сега правих сметката, че ако аз спестявам 15 лева на 100 и мина 100 000 км, като изваря газовата, по-скъпите ремонти, той че текат маркучи и сменяш джузи, аз сега съм на газ, нали, от време на време. Накрая, като дръпнеш щатата, ще се окаже, че аз колата струва 50, аз ще спестявам 1500 лева на година. Но като вече има няма проблем. Аз тая сметка вече всеки си я прави сам според начина му на каране. Вие, когато си купувате кола, четете ли описанието на автомобила? Особено ако ще давате 50 000 лева или над 20 000 да речем. Мислите ли, че не съм видял, че автомобила има газова уредба и че има комплект гуми? Изведнъж му се оказа, че има подарък за трибона. 5 години гаранция? Да, вярно е, че има гаранция. Наложи ми се да я използвам още в деня, в който закупих автомобила. Сега ще ви пусна и отказ от разговора с газ сервиза, за да разберете какъв беше проблема. Здравейте, удобно ли е? Здравейте, да. Казвам се Света Радушев, днес си купих кола от Филип, която е S5-тотката, която той се караше по древно време. Да. Да. Газовата си я слагали ви, той ми изпрати вашия номер. Да. Въпросът ми е, защото аз я изрязах, настъпах я на газ. Да. И тя светна и се изгаси цилиндъра. После минах на бензин, не се оправи, изгасих я, запалих я. Сега е добре, ама да. Не свети, чека на двигателя. Много бързо отстраниха проблема, много професионален сервис. Впрочем, споделиха, че Филип е знаел за проблема и то от няколко месеца, че е щял да отиде, но не е отишъл. Не разбирам само защо на мен ми каза, че свършва гъста, когато колата мина от газ на бензин. Нали? Каза, това не е така и спряхме да зареждаме. Това е историята, имам и свидетел. Въпреки, че сервиза на Филип е уникално добър и майсторите в него са наистина професионалисти и я оправиха за 5 минути, за което съм изключително благодарен. Имам ангажименти да хоря в София, което е доста по-сложно да отида в близкия сервис. Ето за това не държах да има сложена предварително газова. Така и нов акумулатор. При мен се оказа, че специалният личен автомобил, който караш, автомобилът на бричка, се движи с акумулатор от Elimex за 12 лева. Може и да не от Elimex, но със сигурност е купен от България. Тук искам да отбележа, че тези акумулатори не ги продават в САЩ. Това със сигурност е слагано в България. Защото аз разбирам от автомобили. Но няма да говоря повече за малкия акумулатор, който не трябва да е от детска количка. След това съм му изпратил и контакта, разбира се, на гумаджията, който да му изпрати и втория комплект гуми, които са чисто нови на половин сезон. И също и те влизат като подарък в автомобила. Изхвърлих се зимните гуми, защото не бяха размер за колата, която купих. Бяха вече на 3 сезона. Тук се вижда дота им. Ниският клас гуми след 3 сезона, според мен, дори да са правилния размер, ако ви се струват поизтъркани, както в случая беше, махайте ги, особено такива коли, които са с близо 400 коня мощност.
кой е правилният размер, виждате тук. Според капачката на багажника ми, цулажът на този автомобил е 20, а не 19, но защото сме в България, имаме много дупки, можем да караме и с препоръчания 19 размер. Зимните ми гуми също бяха с неправилен размер. 245 на 45 19, както и летните, които получих. Моля колегите да покажат и летните и зимните. В крайна сметка, не само, че нямам гуми подарък, а и нямам никакви гуми, които са за моя автомобил. След като похарчих 50 000 лева за тая кола. Само да кажа на мръщеланите, че с 50 000 лева може човек да си купи една не лоша, чисто нова кола и там гумите са правилния размер. И не са подарък. Плащаме си ги. Очаквах от най-големия автовлогър в България да получа правилните гуми за мой автомобил. Затова и не съм ги проверявал, не съм питал в сервиза, не съм влизал в интернет. Та аз съм софтуерен инженер. Промяната на сходимостта на автомобила е много опасна. Аз понякога карам няколко часа с над 130 км в час. Това е причината да си купувам и такъв автомобил. S-класата не е за гонки, а за придвижване и се налага, както аз, така и моите асистенти да търчат с нея по задачи, както и аз да се придвижвам бързо и трябва да е сигурно. Това е причината. Сигурно означава за мен да се спазва това, което производителят е определил, защото гравитацията и сходимостта са в формула при автомобилите. Тоест аз не чувствам, че съм получил гуми подарък. Това е автомобил 388 коня и за да го караш, трябва да имаш гуми. Не можеш да го караш с галоши. Надявам се да сте на моето мнение. Все пак Бричка прави такива видеа, в които казва колко е важна сигурността за автомобилите. И колко са важни гумите. Най-гледаните му видеа са такива. Те ни инженери там са го сметнали в завода, ние тук, понеже ни е изпаднал и са ни ги подарили, мислиме, че ги прекараме. Е, няма да ни стане положението. Днес ви представих серия за гумите, за монтажа, демонтажа, кое е редно, кое не е редно. Всъщност установихме, че това е доста сложно и отговорно нещо. То отговаря за вашия живот и за живота на другите. Не подценявайте въобще гумите. Обръщайте се само към професионалисти, защото виждате, че дори най-малкият детайл е супер важен и затова серията е толкова голяма. А имаше още много неща, които няма как дори да ви покажа. Но това го разбират само професионалисти. Квато и кола да имаш, е такива спирачки да си забил отпред, нямаш и хубави гуми, нищо нямаш. Никой автомобил не заслужава грешен размер гуми. Избирах този автомобил 5 години и се чувствам зле от избора си. Може да не съм автомобилен специалист, но съм автомобилен ентусиаст. И не случайно предният ми автомобил е E500 4x4 4Matic Airmatic 211, защото обичам големите бензинови двигатели, които са безпроблемни и сигурни. Без турбота, без излишни вихрови клапи, говоря за старата си кола. На новата, за да предотвратя евентуален проблем, смених раменете с метални. Въпреки, че Мерцедес не се трошат по този начин, както някои италиански техни събратя, и не им се чупят клапите, не чупят и двигателите, но това е друга тема. Как е говорила жена ти? И сигурно през бутута най-вероятно. Иначе казано. Значи си е говорила сама това. В жабката на автомобила има допълнителна система, която е Bluetooth и през нея си връзваш телефона към колата. Дори Чък Норис не може да говори през Bluetooth без микрофон. В S-класата има мултимедиа инпут, през който можем да слушаме музика, ако свържим телефона си, но не можем да го използваме, за да говорим през телефона. Говоря за това, което имаше в жабката на автомобила. Едно китайско малко кръгло устройство, което се свързва през мултимедиа инпут порта, но през него не можем да говорим по телефона. Можем само да слушаме музика. Повтарям го, защото е важно. Можем да говорим през микрофона, ако имаме CarPlay, който се слага допълнително, какъвто аз се сложих в Aval, България. Можем да говорим по телефона, ако микрофона на колата е там, който го нямаше. В тези два случая. Имам от сервиза извлечения от компютърната диагностика за липсата на микрофон. И за финал имаме две изтрити съобщения на 26.06.23 година. Какво пише в тях? Не знам, може и да знам. Но всъщност въпросът е моята дума срещу неговата, не е важно. Ако е недоволен и ме е псувал и ме е хранил,
Защо ги е изтрил? След като ще пуска черен пиар видео. Нали, там казва всичко. Или може би е доволен от автомобила. Но не е окей за видеото, което готви. Изтритите съобщения във Viber са такива, защото аз неволно ги написах, докато търсех всъщност в нашата кореспонденция една част от кореспонденцията, за да я изпратя към екипа, за да обработят видеото. Вижда се кога обработвам същото видео. Можете да разберете това по датите. Видеото започва силно 10 минути с мене. Как нищо не става от мене? Искам да отбележа, че видеото започва с 2 минути и 5 секунди за Филип, а не с 10 минути. Публично му обвинява, че съм лъжец и измамник и че съм го излъгал, пък сега ми се извинява лично. Но тъй като той ми се извинява, защото най-вероятно ще го подготви наново, ще го пусне. Писах му на лично, че ще направя видео, в което да му се извиня. Нямах намерение да правя видеа повече по темата, защото се чувствах зле, че съм подронил авторитета му. Видях, че създадох хаос и много хора писаха. А хората, които пишат и които дават на господин Радушев правилна оценка, той ми три коментарите, ще ви покажем, ето. Нека да покажем и коментарите. Можете да спрете на пауза, за да ги разгледате. Изтрива коментара за филтъра, че се бил разпаднал по-рано, но пък остава другите. Плюс коментари от чисто нови профили. Какъв съм измамник. Значи видеото излиза днеска, а на другия ден има нов регистриран профил и той недоволен. Случайност. Тогава човека се е регистрирал. А хората, които пишат и които дават на господин Радушев правилна оценка, а на другия ден има нов регистриран профил и той недоволен. Случайност. Можете да проверите, че тези акаунти не са фейк. Никога нямал това за цел. Щом като го нямаш за цел, защо го прави господин Радушев? Що не ми е звъннал да ги смена тия филтри и да обсъдиме въпроса? Филип, може би сам трябва да си отговориш на този въпрос. Видя ли видеото? Още един път ми праща филтри. Защо според вас му изпращам филтрите за втори път след известно време? Напишете това в коментарите. Дори когато му споделих за проблема, ми отговори, че съжалява, че ми е продал колата, защото другата, с която в момента пътува, в момента имала големи проблеми и светяла от всякъде. Толкова ме я така се пре***, че ти дал колата преди да заминам, трябваше да ти я дам като се прибера. Това се щупи, толкова ме я са тъпо ауди, че тръгнах, че не можеш да си представиш. Представете ли се да си купите кола от някой, на който вярвате, и когато му кажете, че нещо не е наред, той да ви се оплаче, че всъщност при него е по-зле. Все едно в ресторанта да кажете, че е имало косъм и сервитьора да ви отговори. Пък на мен за обяд ми сипаха вкиснал боб. Така че си късметлия. Това ли е качественото обслужване в България и до кога ще ги търпим тези работи? Моля ви се, влезте в страницата на господин Радушев и си купете по един курс как да станете милионери. След това има втори малко по-скъп курс, който може да станете мултимилионери. Филип, курсовите ми не са за това как да станеш милионер, а за това как да станеш финансово независим и да научиш повече за семейството и смисъла на живота. За това са моите курсове, не за това как да станеш мултимилионер. Тъжно е, че Филип намеси проекта на живота ми и наговори един куп клевети. Тъжно е, че има толкова голяма аудитория, която сляпо вярва на думите му, и като цяло е тъжно, че честността и морала не са ценност в днешно време. Да рекламираш хазарт е по-нормално и по-морално от това да създаваш образователни продукти, които помагат на хората да са здрави и финансово стабилни. Вярно, че не е нов автомобил с гаранция, и за това дори не бих коментирал това с подмяната на въздушното окачване. Ами явно в момента какво правим? Коментираме го. Извиняваме се, ама го разказваме. Вярно, че не е нов автомобил с гаранция, и за това наистина не бих коментирал. Всъщност това, което Филип чете, е личен чат, в който му се извинявам и му пиша, че не бих коментирал това, че колата има проблеми с въздушното окачване, и съм изварил късата клечка. Държа да отбележа, че нямаше как да знам, че след малко, повече от месец, ще имам проблеми с окачването при покупката. То си беше здраво, когато я купувах. Така че не обвинявам никой.
Той казва, че го коментирам, но го вади от личния си чат с мен и така излиза, че все едно наистина се заяждам с него, а това изобщо не е вярно. Така и така е станала дума за окачването, можете да чуете и записа с сервиза. Добре, имам само един въпрос. Той клапаното тяло, което сме го изхвърлили, нали? Така. То според тебе със сигурност ли е било проблемно? Да, защото тя е пускала в главницата и тя, нали, те са че пускали предна лява и задна дясна. Да. Клапаното тяло от кондензът се е прецакало на задна дясна пускаш. Аз го изтествах. Сами можете да видите снимките, как първо падна отпред, после падна отзад и сменихме и клапаното тяло, за което говорим. Тъй като дълго време възглавниците са изпускали, всъщност, когато те изпускат, тогава се натоварва въздушния компресор и той започва да кондензира, когато се включва често. Този конденс отива през тръбичките за въздуха към клапаното тяло и се наложи да сменя освен предна лява и задна дясна, тъй като не може да сменяме само левия амортисьор или само лявата възглавница, както не може да сменим само лявата си обувка. Затова се наложи да сменя и четирите възглавници, както и самото клапанно тяло, което във времето беше взело дало, както може да чуете от записа. Не е нещо, което човек можеше да предвиди, но пък когато разгубиха отзад, от сервиза казаха, че амортисьорите са взимани с комплект с възглавниците втора употреба, дори са белязани, дори познаха място, откъдето ги продават тези в България. За това нещо аз не съм коментирал с Филип, дали е правил нещо по ерматика. Както обещах в началото, за да не бъде това видео без никаква стойност за вас, ще споделя за един бизнес модел с автомобили, който планирахме преди няколко месеца с моят бизнес партньор, но след проучване се оказа, че това няма достатъчно добър потенциал. И започнах да разбирам търговците. Искахме да внасяме семейни автомобили и след като смятахме внос на автомобили от чужбина, продажбата, частотата на продажбата, средния марш на пазара, калкулирахме и проблемите, които понякога възникват по време на транспорта, както и вероятността някой да не си купи колата, се оказа, че в добрия случай големите фирми, които знаят какво правят, ако не манипулират, печелят 10 до 20% върху цената, на която им сяда автомобила. За клиента винаги изглежда все едно му я продават много скъпо, а търговеца наистина много малко пари печели от това нещо. Това не е никак лесен бранш. Веднага ще ви дам пример. Ден след като закупих тази кола, тъй като дълго време търсехме с нашия лектор в курса професионално инвестиране в недвижими имоти Геннади Георгиев, S-класа, S500. Беше в ето този вид, с един гръмнал ербек, с чупена маска отпред, на 85 000 реални километра. Можете просто първия линк в описанието, в Племен е гената, може да му се обадите. Цената е твърда, цената е точно за колкото купих тази. Ние търсихме за мен. Това е 23 март, ето и къде всъщност съм споделил, че харесвам колата. Аз те изпращах още в началото, американска клип с ревюто 221, която Филип от бричката точно с тази кола. Оказва се, че не е тази кола, но 80% от колите на пазара са на ето тия километри, да речем. Затова търсях на реални километри, което е много трудно да се намери. Почти не се предлага. Но тъй като аз тази я купих и на следващия ден излезе обявата за тази бялата, сега се оказа, че имаме две. Той я спечели на около 16 000 лева по спомен и в момента е в състояние, в което е на 85 000 км и се продава за 50 000 лева. Истината е, че тази кола на гената му седна почти 40 000 лева. Това е с риска, с докарването, имаше проблеми при транспорта, половин година. Откъд съм си купил тази, чакаме да дойде, после окантара по тавана, джанти, гуми, ремонти, под ремонти разберете някакви базови обслужвания, AMG пакети сложи, тъй като нямаше оригинален и супер много ангажименти. Накрая това е кола, която на топ цена я вземаме, 85 000 км, 16 000 лева и тя удря почти 40 000 лева и това е кола, която няма газова уредба. Ако се сложи и газова и не е в с екстрите, които е тази, която карам в момента, т.е. някои неща липсват, ако се сложи и газова уредба, ще мине 40 000 за търговеца. И ако трябва да платим данъци, и ако трябва да я продадем тая кола, може да се продава още половин година, тъй като тя буквално стана готова преди няколко дни, моля колегите да покажат снимките,
Това оказва, че всъщност този бизнес наистина не е лесен и наистина не се печелят кой знае какви пари от него. Колкото и да си добър, колкото и да си известен, просто ако искаш да продаваш кола в топ състояние и тя да е на добра цена за клиента, няма как да, каквато и печалба да е, няма как да я вземеш. Затова разбирам всички, които предлагат така автомобили. Не разбирам защо трябва да ми казват, че филтрите са сменени или че маслото е сменено, като те не са. Може би това е по-голямата част от клиентите, не си купуват на кола, ако не са сменени филтрите, но за мен това е един консуматив. Филтри, свещи, масла, който ако не е сменен, е по-добре да се каже на самия клиент, че не е сменен. Тъй като в крайна сметка автомобила може да се повреди, ако дълго време го караме, без да му сменяме консумативите. Особено ако някой е по-така неглижира ситуацията и маслото не е сменено 20 000 км и е стояла 3 години в Америка, да речем, преди да я продадат, докато стигне до търга. После дори в България и се кара още 20 000 км или 15 000 км и маслото вече е 5 годишно, това наистина може да износи двигателя доста по-рано. И според мен е редно, който си купи автомобил, да го сменя. Както обещах, ще ви разкажа и за Майбаха. Смисълът, приятели, не е в това да си купиш Майбах. Успехът не се мери с броя цифри в банковата сметка, а с броят животи, които си променил към по-добро. В случай на нужда, всичко, което казвам, може да се провери. Газ сервизът, който посетих с 4 души от екипа ми в София. Сервизите в Шумен и във Варна, които сменяха окачване и филтри на автомобила. Сервиза, който ми изпрати гумите от София. Колегата, който беше с мен по време на самата сделка. Колегата, който беше с мен, когато колата прекъсна. Обявата за другата кола, която закупихме. И въобще всичко, което съм казал в този клип, за да защитя честта на компанията си и моята лична чест. Наистина, колата е много хубава. На мен наистина не ми пука, че съм сменил тези неща, но истината е, че не си карах колата по него време, защото беше 2 седмици на боя, а след това 2 седмици на ремонт на окачване, 2 седмици на обслужване и в някакви други сервизи. Приканвам всеки, който гледа това видео, да го сподели, за да може да достигне до онези хиляди хора, които идваха само за да ме обидят под видеята. Искам да вметна и още нещо. Когато нашата компания направи така, че клиент да се чувства подведен, възстановява парите на 100%. Според мен това е правилният начин. Ако някой се чувства подведен, взема си 100% от сумата. Твърдя не, че Филип ме е подвел умишлено, а че не подходи коректно към мен. Никога не съм твърдял, че той е измамник. Аз наистина се доверих на този човек. Въпреки, че той ясно във видеото направи всичко възможно, за да ме злепостави и да ме изкара пиар лъжец. В тази връзка предлагам да заровим томахавката. Каня Филип, ако желае, да направим едно видео заедно. И ако смята, че няма за какво да си говорим, нека да не го правим, както се чувства. Аз се чувствам огорчен, обиден и подведен от човек, който изключително много уважавам, въпреки ситуацията, в която влязох. Нямам право да съдя хората и това е последният път, в който влизам в публично пререкание с някой. За да няма бъдещи драми, ще покажа и прочета и последното съобщение, което написах към Филип във Viber. Здравей! Надявам се да си намерил своя вътрешен мир, след като използва това, че ти се извиних по този начин. Много добре знаеш, че мигачи не си ми давал, гумите бяха криви и ги изхвърлих, а ти се извиних, защото наистина нямам желание да влизам в драми. Това, че съм учтив с теб, не ти прави чест. Тук не става дума за ремак и филтър, а за чест и за това, че хората ти вярват. Филип, лично аз гледам видеята ти от години и винаги съм вярвал, че си честен търговец. Колата наистина е много хубава и си я карам с удоволствие. Нека ти напомня, че DVD-то не работеше и ти за това отби цена за него, а не за теча. Газ сервизът е топ. Човекът от застрахователната агенция също. Теб някъде с нещо излъгах ли ти, че да говориш така? До вчера смятах, че може теб да са те подвели и съответно там да идва към мен. Не съм купил колата ти за реклама, а защото смятах, че си топ коректен
България. Много здраве и щастие ти желая. Надявам се един ден да разбереш, че достоинството и честта са по-важни от това да излезеш прав на всяка цена. Тъй като ние не сме маркетингово пиар предаване, ние не се занимаваме с такива неща. Не знаем какво да говорим, не знаем как да кажем, просто казваме истината и показваме какво се случва. Вие си направите изводи.